Добре дошли в Magic Lime Academy, вашият ключ към финансова свобода. Знаете ли, че една възможност може да промени живота ви? Magic Lime Academy е тази възможност. Над 5 години доказан успех, лицензирана и легална компания, която не просто обещава, а наистина осигурява стабилност и доходност за своите партньори. Защо да изберете Magic Lime Academy? Първи, еднократна инвестиция с доживотен достъп. Представете си, че с еднократен депозит в момента $270 за ниво 1 и 3 получавате доживотен достъп до платформа, която работи с вътрешна криптовалута Bitwine. Цената на Bitwine е свързана с биткоина, което прави инвестицията ви не само стабилна, но и потенциално растяща във времето. Втори, уникален начин на разпределение на печалбите. Компанията разпределя 98% от приходите си между своите партньори, като задържа само 2% за поддръжка на системата. Това е бизнес модел, който поставя вас и успеха ви на първо място. Трети, структура на нивата и бърза възвръщаемост. Системата работи чрез нива със всеки поканен партньор. Вие се придвижвате нагоре, като възвръщате инвестицията си още при 4 добавен човек. Всичко след това е чиста печалба, която се натрупва със всяко ново ниво. Четвърти, подкрепа и възможности за разрастване. Системата генерира до 300 бизнес плана за всеки член, които носят допълнителен доход и ускоряват растежа ви в платформата. Предимства, които няма да намерите другаде. Без минимум за тегляне, без такса за тегляне, пълна прозрачност и сигурност. Какво печелите? Първи, финансова стабилност. Вашите приходи растат заедно с развитието на екипа ви. Втори, свобода. С еднократна инвестиция вие си осигурявате възможност за доживотен доход. Трети, бъдеще без граници. Възможността да сбъднете всяка мечта става реалност. Вашият нов старт. Magic Lime Academy не е просто компания, това е общност, която вярва в силата на хората. Еднократният ви вход в системата е врата към по-добър живот. Това е вашата възможност да инвестирате в себе си и бъдещето на вашето семейство. Присъединете се към нас още днес и станете част от нещо значимо. Заедно можем да изградим по-добро бъдеще. Magic Lime Academy – мястото, където мечтите стават реалност.